Здравейте! Вие сте с поредицата Ресторативно движение с мен, Ваня Висарионова. В този епизод Здрав кръст ще ви покажа няколко много полезни и ефективни упражнения при болки в кръста. Нещо, от което, за съжаление, все повече хора страдат в ежедневието. Ще ви бъдат необходими постелка за йога, една тухличка, но ако нямате такава, може да използвате хавлия на кърпа, навита на руло. Топка, ето такава, ако не сте използвали такава топка, този вид топки могат да се използват като антистрес терапия, да си я стискате докато работите в офис или докато чакате в задръстване, но в тренировките този тип топки се използват за натискане на определени точки, обикновено на залавни места на мускулите, за да можем да позволим на мускула да се отпусне и съответно да облекчим болката. В случая ние ще използваме тази топка, за да разтегнем квадратусите. Това са едни мускули, които се намират между гръдния кош и таза, и много често, когато тези мускули са скъсени, са стегнати, това води до болката в кръста. Така че надявам се след практиката да се чувствате по-добре и да облекчите болката. Освен топката, ще ви бъде необходимо и едно коланче. Ако нямате такова, може да използвате и колана от халата за баня. Преди да започнем с практиката, легнете по гръб. По този начин отпускате главата на земята и проверете да видите какво е разстоянието между гръбначния стълб и земята, ето в тази част. Много често, когато имате болки в кръста, гръдния кош е щръкнал нагоре и това разстояние между земята и гръбначния стълб започва от лопатките и свършва долу в кръста. Това означава, че всички мускули отзад са супер стегнати и скъсени. Това, което ще направим днес в този епизод, е да отпуснем тези мускули, за да облекчим болката. Осъзнайте какво е разстоянието между гръбначния стълб и земята, за да можем да направим сравнение и след упражнението. Издишайте. Завъртаме се на една страна. Изправяме се горе. И започваме първо с тухличка и разтягане на прасец. Стъпвам с най-широката част на стъпалото върху тухличката, петата е на земята и със свободния крак. Пристъпваме напред, така че да усетите много приятно разтягане, ето тук, в задната част на подбедрицата, в прасеца. Желателно е да правите това разтягане по няколко пъти на ден, като задържате поне една минута в позицията. Аз много често правя упражнението сутрин, докато чакам водата за чай да заври. Когато работя на компютър в изправено положение също, или докато говоря по телефона. Не е задължително да сте облечени в спортно облекло или да отделяте екстра време за това упражнение,
Дори имам клиентка, която е споделяла с мен, че го прави това упражнение по време на бизнес срещи в офиса. Смяна другия крак. Стъпваме с най-широката част, петата е на земята и със свободния крак пристъпваме напред, за да се усети разтягането на прасеца. Това е едно от упражненията, което препоръчвам на моите клиенти, когато се оплачат, че имат болки в кръста или са се сецнали, които винаги се учудват, чакай се, а мен ме боли кръста, а ти ме караш да си разтягам пръстите. Струва им се доста нелогично, когато мускулите в задната част на краката, бедра и пръсти са прекалено стегнати, дърпат съответно и таза, което оказва влияние и върху кръста. Така че понякога наистина дори само едно разтягане на пръстите помага да облекчите болката в кръста. Слизаме от тухличката и продължаваме с двойно разтягане на прасец. Максимално широко слагаме стъпалата. Ръцете са над коленете. И от тази позиция се опитвате, ще се завърта леко в страни, за да може да го видите хубаво. От тази позиция се опитайте да завъртите опашната кост нагоре към тавана, без да изпъчвате излишно гръдния кош. Да няма излишна чупка в кръста. Гръдния кош седи високо, а се опитвам да натисна през опашната кост, през таза, за да се усети разтягането ето тук в бедрата. Задържаме. Опитайте се леко да завъртите коленете навън. При завъртането на коленете навън се усеща разтягането на доста по-различни места. Още малко задържаме. И се изправяме. С лявото коляно стъпваме върху тухличката, за да не ви убива. Десния крак е напред. Поставете двете ръце върху поясните кокалчета. Старайте се поясните кокалчета да сочат напред, да не се усуква таза настрани. От тук с пубисната кост, срамната кост, натиснете напред и започнете да изнасяте цялото тяло в предна позиция, така че да се усети разтягането в бедрото. Много приятно разтягане, което ще усетите, ако наистина успеете да завъртите, даже си представете, че искате да завъртите опашната кост навътре. Другото важно нещо, за да усетите това упражнение, е да внимавате гръдния кош да не се изпъчва. Не съм тука и да се опитвам да се разтягам, не се усеща разтягането. Гръдния кош е прибран и опашната кост навътре. Усеща се много приятно разтягане. Още малко задържаме. Когато сте в позицията, опитайте се да изтеглите гръбначния стълб нагоре към тавана. Правим стъпка напред с десния крак. Ръцете ги слагаме от вътрешната страна на крака. Хубаво се наместете на тухличката. И от тук повдигаме лявото коляно и задържаме, като през цялото време натискам с таза надолу. Искам да усетите разтягането в тазобедрените стави. Отпускаме лявото коляно, връщаме назад и сменяме краката. Дясното коляно е на тухличката, левия крак е напред. Старайте се двете кокалчета на таза да сочат напред. Избутваме опашната кост и изнасяме цялото тяло напред, за да се усети разтягането в бедрото. Аз го усещам много приятно. Надявам се, че успявате и вие да го усетите. Ако не го усещате, или сте се изпъчили прекалено много, или
дупето ви хвърчи тук назад. Прибираме дупето напред, със срамната кост избутвам напред, опашката е навътре и натискам с... Представете си дори, че искате с дясното кокълче да натиснете една идея повече, за да се усети хубаво разтягането в бедрото. Старайте се да държите гърба изправен. Изнасяме левия крак, една стъпка напред. Ръцете са от вътрешната страна на левия крак и изпъваме дясното коляно, като през цялото време натискаме с таза надолу. Старайте се гърба да е изправен, да не е в тази позиция. Дръжте гърба изправен. Отпускаме дясното коляно и прибираме левия крак. Слагаме тухличката в края на постелката, взимате колана и лягаме по гръб. Слагаме коланчето на най-широката част на стъпалото. Увивам колана около двете ръце. Изпъвам левия крак. От тук с петата натискам нагоре, а с дупето към земята. Усеща се много приятно разтягане в задната част на крака. Трябва да усещате съвсем лека чупка в кръста през цялото време. Има една много малка дупчица между кръста и земята. Тухличката я поставяме, за да може леко да повдигнете гръдния кош и той да дойде в неговата неутрална позиция. Сега отпуснете крака навътре, като дърпате с външната ръка една идея повече. Би трябвало да усещате разтягането от външната страна на бедрото. Хващаме с една ръка и двата края на колана и отпускаме крака навън и задържаме. Внимавате таза да не се усуква, усеща се много приятно разтягане в вътрешната част на бедрото. Ако имате много силни болки в кръста в момента, правете само тези упражнения, които можете да ги правите без да има допълнителен дискомфорт и допълнителна болка. Изследвайте си тялото, движете го и вижте от кои упражнения се чувствате добре и при кои упражнения не ви боли. Ако ви боли повече при някои от упражненията, по-добре не ги правете. Събираме и сменяме. Слагам левия крак на най-широката част, навивам колана, изпъвам десния. С петата натискам нагоре към тавана, а с дупето към земята. Тоест, има съвсем лека извивка между кръста и земята. Задръжте още малко. Натискайте с петата нагоре. Отпускаме крака навътре, като дърпаме с външната ръка една идея повече. Представете си, че стъпалото е стъпило на нещо, т.е. има една съвсем лека ротация в глезена. Задържаме още малко. Хващаме с една ръка и двата края на колана и отпускаме крака в страни. Наистина е много приятно това разтягане и се надявам, че ще ви облекчи болките в кръста. Разбира се, е добре, ако по принцип знаете, че кръста ви е слабо място, да правите превантивно тези упражнения. Не да чакате да ви заболи и тогава да започнете да ги правите, а да ги правите всеки ден, за да не се стига
до схващания и сецвания. Прибираме крака, отпускаме. Слагаме левия глезен на дясното коляно и хващам дясното коляно отдолу, като сплитам пръстите. Главата е отпусната отново върху тухличката и от тук с седалищните кокалчета с дупето натискам към земята. Усеща се много приятно разтягане във външната част на бедрото. Задържаме. Смяна другия крак. Това упражнение ни е като подготвително. Слагате левия глезен на дясното коляно и хващаме дясното коляно отдолу. Натискате с седалищните кокалчета към земята, да направим съвсем лека извивка между гръбначния стълб и земята, между кръста и земята. Това упражнение ни е подготвително за разтягането на тези мускули, които ви казах, между гръдния кош и таза, за които ще използваме топката. Още малко задържаме. Отпускаме. Аз ще се изправя, за да ви покажа къде точно да поставите топката. Вие може да останете легнали. Както е гръбначния стълб, продължението на гръбначния стълб, тук свършва гръдния кош, тук долу започва таза. От двете страни, между гръбначния стълб и таза, са тези мускули, за които ви говоря. И точно там трябва да поставиме топката, но сме в легнало положение. Лягам, дигате леко дупето, поставяме я топката на това място отстрани на гръбначния стълб, между гръдния кош и таза. Левия крак, сложила съм топката от дясната страна. Левия крак остава на земята, а десния го качвам върху коляното на левия. Ръцете са на земята, за да имате опора. И от тук леко и бавно се опитайте да отпуснете таза на земята, дупето да падне на земята. И усещате тази топчица, я усещате как натиска навътре. Нали? Ако това ни е този мускул квадратния, за който ви казах, топката, все едно мускулчето прегръща тази топка и много нежно се разтяга. Наистина е много приятно това упражнение и много често е ключовия момент, в който се отпуска кръста и болката магически изчезва. Още малко задържаме и след това ще го направим с леко залюляване на таза наляво, надясно. Разбира се, вие вкъщи, ако ги правите упражненията, може да задържите и по-дълго. Сега съвсем леко повдигам дупето във въздуха и движа таза наляво, надясно. Наляво, надясно, нали? Мускула се движи около топката. Самомасажирам си това мускулче. Наляво, надясно. Може да натиснете една идея повече. И нека да сменим на другата страна. Повдигате първо таза високо във въздуха, за да вземете топката. Отпускаме двата крака. Повдигам таза. Слагам топката от лявата страна, отстрани на гръбначния стълб, между гръдния кош и таза. Левия крак го слагаме върху дясното коляно и бавно отпускам дупето обратно на земята, за да усетиме как мускула нежно прегръща топката и тя го разтяга. Обикновено задържате за около една минута или минимум за 10 вдишвания и издишвания в позицията. Задържаме още малко и след това ще го направим динамично. Ако не го усещате, аз в момента не го усещам много добре,
леко премествате топката, докато усетите този натиск, за който ви казах. Наистина много приятно, много нежно разтягане. Повдигаме сега леко дупето и въртиме таза. Надясно, наляво. Надясно, наляво. Плъзгаме мускула около топчицата. Надясно, наляво. Хубавото на тези топки е, че може и да ги надуете. Т.е. ако искате да станат една идея по-твърди. В началото започнете с по-мека топка и след като свикнете, т.е. вече сте го поотпуснали мускула, може да я надуете и да стане по-твърда и по-силово да разтегнете мускула. Добре, свалям първо крака, таза е във въздуха, повдигам го още една идея, за да махна топката. Ръцете са встрани от тялото, колене и глезени събрани и от тук с издишване отпускам краката да паднат в ляво, а главата отива в дясно. Смяна на другата страна, краката в средата, издишвам, отиват в дясно, а главата в ляво и задържаме. Центрираме се, издишвам наляво, главата отива в дясно. Връщаме, надясно отиват краката, главата наляво. Сега го правим, отпускаме наляво, главата надясно и задържаме в позицията. Може би сте чували, че е хубаво да правите всеки ден усукващи движения с гръбначния стълб. Не само когато имате болки в кръста, а въобще за да имате здраво тяло и здрав гръбначен стълб. Връщаме в средата, завъртам на другата страна, краката са в дясно, главата в ляво, задържаме. Наистина много приятно усукване, надявам се, че го усещате и вие. Центрираме се, махам тухличката, изпъваме крака, отпускаме главата и проверявате да видите отново какво е разстоянието между гръбначния стълб и земята. Би трябвало гръдния кож да е една идея по-отпуснат, тази голяма дупка, която сте имали в началото, да е една идея по-малко. Възможно е и да нямате такава чупка. Проверете тогава дали има облекчение в болките в кръста. Вдишайте и издишайте дълбоко. Завъртате се и се изправяте. Това беше всичко от мен в този епизод Здрав кръст. За по-добър ефект ви препоръчвам да правите упражненията минимум 2 или 3 пъти седмично. А ако имате в действителност болки в кръста, правете ги дори всеки ден. Гледайте и останалите епизоди от поредицата Ресторативно движение с мен, Ваня Висарионова, само по WNES TV.